То съм хюман. Ще забравяме тук част от учениците, не забравя какво ще им даме. Дебил. Ой, знаеш, че е част от уста. Браво, браво. Да. Остави доказателство срещу себе. Казано от Слита. Ако ми го винаги излита. Я танцуйте, бе. Я танцуйте там. Танцуйте. Аз това ще си го прочета, защото просто трябва да се някакво хора. За да се качу от Следващия път. Двата часа ни се събират. Защото си ме е особено луд. Има много забрани. Страхотно, да. Следващия път, първия час, съм за тези, които искат да и почвам да имам някакъв патронаж към момичетата, защото все пак ние сме момичета. Не. Те са мъртви! Вие, ако искате, какво желание? Първия час от вас. Кога? Когато имаме следващата Когато? вече имаме 2 часа, един след друг. Когато? Същия четвъртък. Ама кой четвъртък? Дето следва. Кой се пада? Дето следва Кой се четвъртък. пада? Ние сметай, не се какво сме. 22 плюс 22 плюс 32 плюс 40 равно на 125. 15 се пада, четвъртък. Не искам да те виждам първия час. Искам просто да те покажа на Искам да те виждам. Аз не искам да те виждам. Аз искам да те виждам. Не искам да те Мати, ще ви виждам, да искам да те виждам. Майка Соломова! че майка ти жална. О! Боже, майка му? Майка ти жална, Така. О, майка му, майка му. Не, помне. Жал заповеда, а така сега сте заснета. Майка, так, камера. Хайде, заспай, слади кожа, слади ме ни корен. Нога я лева, нога я лева. Която вече е издъхнала от вас. Коя? Верно ли има? Happy birthday to you, pani me zakuju, ma ptici da efekti, za da pustne efekti. Ще им пееш? Добре ли? Ами друг хубаво да става. Лесно е. Ти, Борис Христов, слушай, че Борис Христов се казва. Да. Пратил във Господ това брата си да изкупува греховете си. Моите грехове. Твоите и на нероден Петко на тази земя. To ne greše, to ne greše. И аз кажа. Дън майката на Коста. O, majka Какво Kosta. за негове това? Marci je točio. Аз не съм Вие залагате на другото. Ще почне. Че Бог не съществува. И И живее без вяра и може да се. Ако Бог не съществува, аз не губя нищо. Ако Бог не съществува, аз не губя нищо. Вие не Je te jamais. Тогава аз печеля вече живот и блаженство. А вие губите? А вие губите. Аз трябва да питам и Кой не би взел това? Това не ми даде на проверяването на жените, спасителен. Един от създателите на математическата комбинаторика и теорията на вероятностите решава спора между разум и вяра. Вероятността е неизвестна, но е известно, че се залага крайно за безкрайно. Тленно за вечно. Аз за рай. Тук ще се борим. Око за око. Едно за две, пет за шест. Шети, за да не на чистилището трябва да седиш.
Да, защото сега си 7 метра под земята. Няма кръг. И 2 метра ще ми като. Колко кръгове няма? 7! Леко! 7! 12! 9! 12! Браво! Айде. Ти в кой кръг се намираш? Аз? В 7.